Катерина Олеска ще изпълни песента «Вземе ме, Кате Попова». Вземи ме, Кате Попова, вземи ме, Кате Попова, я си мам къща го, това я си мам къща голема. Я си мам къща голема, я си мам къща го. Лема на 7-8 етажа с 12 чардака. Излага се Ката Попова, излага се Ката Попова, кога ойде Ката да види, кога ойде Ката да види. Къщата беше сламена, къщата беше ти печена с слама, беше покриена с слама, беше покриена.